здравейте и добре дошли обратно в моя канал. Радвам се, че отново сте с моите клипове, отново ме подкрепяте и гледате видеята ми. В днешното видео накратко ще говоря за това защо вие трябва да имате треньор и защо трябва да имате човек, който да ви наблюдава поне в началото на вашите тренировки, вашето стартиране във фитнеса с тренировките и като цяло това според мен се отнася за всеки един спорт. Докато говоря, на екраните ще виждате моята тренировка. Това е тренировка А, изпълнявах я в понеделник, като тя е за цяло тяло. Хората, които ме познават, знаят, че тренирам моя сплит е цяло тяло, 4 пъти седмично. Много хора се чуват защо точно така тренирам, но ако ви е интересно, мога да направя отделно видео по тая тема, защо аз тренирам цялото си тяло, а не тренирам по класическия бро сплит или по класическото бутащи, дърпащи крака, както повечето хора тренират. Но това е друга тема наистина, ще го споделя в някое друго видео, ако видя, че имате интерес. Та, нека направо започна по темата. Значи, общо взето, защо според мен всеки един от нас би било то мъж или жена, без значение, в самото начало трябва да има човек, който да му помогне. Човек, който да го подкрепа, човек, който да му каже какво точно да прави в залата. Това се отнася и за другите спортове и не само, във всички неща. Опа, тук Миленката малко флексва. Голяма Миленката, поздрави. Като цяло, защо всеки един трябва да има треньор? Поне в началото. Ами, най-просто казано, вие сте нови в залата. Вие се вкарате в нещо, което те първа не знаете какво точно правите и трябва да имате някаква подкрепа от някого. Трябва някой да ви насочи, както с всяко едно нещо в живота, няма как от самото начало вие да знаете абсолютно всичко. Никой от нас не се е роден. Никой от нас не се е родил знаещ. Така че трябва да, или най-малкото, което е, ако нямате треньор, ако не може да си позволите това нещо, да гледате информация от интернет. Но това е другото нещо, че ако вие нямате треньор, трябва много време да отделяте в това, да гледате примерно клипове като моите, или пък клипове на много други хора, които снимат за YouTube, а те са наистина много, относно тренировките, и вие трябва да отделите наистина много време, за да научите това, което трябва да научите, основата, която трябва да правите във фитнеса. Както направих и аз, както направиха и много хора. Но това може да го направите, ако сте по-малки, ако сте студент или ученик и така нататък, понеже вие разполагате с повече време, се предполага. Ако вече, например, сте от хората, които имате семейство, деца и наистина сте доста заети във вашето ежедневие, съмнявам се, че бихте могли да отделите това време, да го инвестирате в търсене на информация. По-скоро бих казал, че за вас по-добрият вариант е да се наемете треньор, да си платите, но той ще ви спести супер много време. И да, знам, че повечето от вас го знаят това, но много хора пък въпреки това не го правят. Хора, инвестирайте в треньор, наемете си човек, който може и разбира от работата си, който знае какво точно прави, как точно прави и да ви насочи и да ви спести супер адски много време. А и много хора в началото особено изпълняват супер грешна техника на упражненията, а това наистина е доста опасно и точно поради това може да се откажат много бързо от фитнеса. Защото когато ти изпълняваш нещо грешно, имаш болки, не ти харесва, ами то много просто ще се откажеш много бързо. Ето, например, аз забелязвам, че хората дори с треньори са много по-мотивирани, защото те са отговорни пред някого. Те имат някаква дадена оговорка, дума пред дадения треньор. Казали си, например, утре ще тренираме, да кажем, от 7 и човека няма как да се откаже. Или дори да се откаже на следващия ден, треньорът ще му каже, абе ти, нали, какво стана, няма ли да тренираш? И по този начин вие се хем, че си подсигурявате една сигурност, едно постоянство, което няма как да се откажете толкова лесно. Другото, което вие давате пари за този треньор. Това най-малкото ще си кажете, бе, така и така съм си платил, дайте поне да пробвам да видя какво ще стане. И по този начин вие си давате още по-голям шанс вие да имате резултати, вие да се задържите в залата. Защото истината е, че много хора ходят първия месец, след това се отказват по най-различни причини и не успяват да се задържат. И това според мен най-честата причина е, че те не знаят какво да правят и не знаят как да бъдат постоянни. Тоест правят нещо, което не им харесва. А не е това целта. Тук вече стигнахме и до бицепса, както виждате. Отскоро вкарах това упражнение, между другото, сгъване с штанга.
Просто някакси така ми дойде отвътре и викам, вкарвам го. Но да, ще мисля да прогресирам сега доста на него. Иначе може да напишете в коментарите ли да ви харесва такъв тип видеа, които говоря на VoiceOver и има тренировъчни кадри от моята тренировка. Понеже на мен лично тези видеа преди много ми допадаха. И да, знам, че много хора снимат по този начин, но това е едно по-различно видео и, нали, знаете, аз обичам да разнообразявам. Така че мисля да имам и такива видеа в канала. Все пак напишете долу в коментарите дали ви допадат тези видеа. И така. Значи, общо взето, това беше, което исках да кажа основно за треньорството. Наистина, хора, не го подценявайте това нещо, защото наистина това след време ще просто ще бъдете благодарни на себе си, че сте отделили тези пари и сте инвестирали в треньор. Наистина ще ви спести много време, много усилия и много лутане в залата. Нали, най-малкото е, а и отделно по този начин ще си изградите и приятелства. Когато имате треньор, той може да ви пренасочи към други хора и така нататък. Така че позитивите са супер много, инвестицията наистина си заслужава, защото вие инвестирате в себе си, така че няма какво да се колебаете, а просто да действате. Не знам вие сега в какъв етап сте, дали сте по-начинаещи, дали сте по-напреднали, няма си на представа, но предполагам, че повечето хора, които гледат канала ми, са по-скоро към средно напреднали или начинаещи, така че мисля, че това ще бъде полезно за вас определено и ще може да си изкарате много позитиви от това видео. Иначе, предполагам, вече виждате, че качваме една поредица с Ели Тишо, която сега предстои четвърти епизод да качим и остават, мисля, че около 2 седмици и след това отиваме на състезание. Много се радвам за всички от вас, които дойдат. Вече виждам, че доста има интерес, доста хора писаха, свързаха се, така че много ще радвам да се видим там, нямам търпение просто за това, което предстои. За съжаление, може би няма да мога да снимам на сцената, понеже Тишо беше казал, че попита там реално организаторите и те казаха, че не, няма да е много възможно. Може само с телефон, който не виждам и аз логика в това нещо, но ще видим, може би ще вкарам някакви кадри, но целият процес, както сме обещали, ще го заснемем. Как Ели, всичко как тръгва, какво прави през деня, преди състезанието и така нататък. Наистина това смятам, че ще бъде интересно на доста от вас. Така че очаквайте скоро тези видеа. И да, надявам се това видео да ви е харесало, да ви е донесло някаква стойност, да сте си извлекли нещо. И най-малкото, да знам, може би да си видите нещо от тренировката ми, знам ли. Тук, между другото, пропуснах едно упражнение за прасет, имах и от изправено положение на Смит машината, но беше заета. Аз бързах, както винаги, закъснявах, винаги съм на закъснение и не успях да го направя. Но това е прасет все пак, като знам, че някои хора го изпускат. И така, даже едно момче постоянно ми се кара, що го правя този прасет и що го давам на хората да го правят, ама... Да, добре, супер, благодаря ви, че останахте от тук. Искам да ви пожелая да сте здрави, да сте активни и до следващото видео. Чао от мен!